През септември Европейската космическа агенция обяви, че шведът Марко Зван ще пътува до Международната космическа станция с мисия 3 на компанията Аксиом. В момента той тренира в Европейския астронавски център в Кьолн. Мисията на Ванд ще бъде първата, в която астронавт на Европейската космическа агенция ще се качи на комерциален полет в космоса. Това е третия частен полет до космическата станция, организиран от базираната в Хюстън компания Axiom Space. При втория, първите астронавти на Саудитска Арабия от десетилетия насам прекараха малко повече от седмица в орбиталната лаборатория. Аксион планира да започне да добавя свои собствени помещения към станцията, за да образува самостоятелен аванпост, който да бъде пуснат под найем. Чув съм се невероятен късметлия за това, че съм първият астронавт по проект на Европейската космическа агенция, който отива на търговски полет, изпратен от агенцията. Това е нов начин за изкачване до космическата станция и е страхотно да бъда пионер в това. Ванд бе избран за член на резерва от астронавти на Европейската космическа агенция през ноември 2022 година. 43-годишният мъж ще пътува до Международната космическа станция заедно с трима други членове на екипажа на мисията Аксиом. Те ще прекарат около 14 дни на борда. Задачата на Ванс ще бъде да извършва изследвания и образователни дейности в условията на микрогравитация. Той споделя, че едно от нещата, които наистина очаква с нетърпение, е да изпита влиянието на микрогравитацията. Изпитал съм доста силна гравитация в бившата си кариера на пилот на изтребител. А сега няма да има никаква гравитация, което ще бъде интересно както да се справя, така и да се опитам да управлявам. Очаквам с нетърпение това предизвикателство. Бившият пилот на изтребител ще пътува до Международната космическа станция и обратно с капсулата Dragon на SpaceX. По настоящем мисията е насрочена за януари 2024 година.